Кога, капитан? Васко е изключен от всички училища. Какво да правя? Кога ще се върне? Майко. И ако този път някой знае нещо, отговаряш лично. И на тях ли да ни казвам? Че най-вече на тях. Разбран. Тече, всичко тече, времето няма бряг, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Всеки малък мъж мечтае миг поне да е силен и сам, а моретата не са до колене, дори на голям. Растем и пак ще растем, но заедно с теб, приятел, с теб съм днес и утре и до край. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Тате, ама никой не идва тук. Как никой? Ами от нашия клас. Даже и от съседния. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. А морякът иска да е капитан, смел капитан. Капитанът иска да е Магелан, поне Магелан. Растем и пак ще растем, но заедно с теб, приятел, с теб съм днес и утре и до край. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Тате, скъпо ли струва автобус тук? Скъпо. Ама не е там работата. Един град не го ли кръстосаш пеша, сега едно, че не си бил там. Айде. Давай, ти ще ги кара тук като бесни. А колко скъпо? Колко? Може и 5 и 10 химикалки да купиш тези пари. Не. Зависи от химикалките. Татко, има ли паметник на Васко да Гама? Къде? Ами тук, в Барселона. Тук няма. Виждаш ли с каква черупка Христофор Колумб е открил Америка? Това като нашите рибарските мълни. Дай тук една. Фори продава праскови. Кой? Един от нашия клас. Фори се казва. Ей, аз забравих. Какво? Къде ще ги пуснем? Ама ще трябва да залепим марки. Откъде ги намери тия картички? Чичо Антон ми ги даде. Казва, че ще ми даде още, обаче сега ти я стигат. Това ще направи Антон. Ти знаеш ли колко струва една марка до България? Колко химикалки? Колко са? 8. И за кого? И за мама, Иво, Красимир. По-отделно? Заедно. Добре. За приятели. Ти много приятели имаш. Добре, Фори. Ами другите? Фори не ми е приятел. Да му дам да се разбере. Ще има да се пули.
Може да не ги пускам всичките. Гледай! И у нас има. Айде. Жаден съм. Buenos días, ¿qué van a desear? Кока-кола. ¿Dos Coca-Colas? ¿Dos? Una. Una, muy bien. Muy bien, ahora. Какво казва? И какво казва? Не го ли чу? Какво казва? За какво ли, момчето? За какво? Да вдигна цената за какво? Лед сложили и сламка. Не се засетили само да бутнат по едни кастанети сметката. Студена ли е, барем? Вземи, не ми си пие повече. Ей, това е плаца за Торас. Тук стават борбите с биковете. Това ли? Да. Арена де Барселона. Точно така, Арена де Барселона. Тата, хубав ли има сладоледа? Да, бе,
Кой ги знае? Buenos días, señores. Искаш ли? Ми, От кой? от този. Сеньор. Жълтия. Un helado, usted cree. Dos sladoledos. Dos Sladoledos. Sí, muy bien. Uno para el niño y otro para oще el uno. señor. Aquí. Sí. Ей, те много големи, бе. La vuelta. Gracias. Adiós, adiós. Málaga, bonita Málaga, Málaga, qué guapa es. Eres tú la más preciosa, eres tú, reina Calais. ¿Qué quieren, señores? Señor, dos paellos, Dos paellas, un vino tinto un vino tinto и una limonada. y una limonada. Muy bien, ahora mismo. Така. Я се превести тук, да не те бути някой. Ама ти знаеш испански. Скъпа ли им е храната тук? Давай. Човек не живее 1000 години, бе. La tierra cálida, donde siempre brilla el sol. Eres tú Aquí tienen su paella, señores. preciosa, А? con tu doble sirenita, se me alegra el corazón, porque tienes Buen provecho. Gracias, сеньор. Ето това е уно вино тинто, дето се ми се фука кило. Че било много хубаво и скъпо. И аз ми е брачо да ме штракнеш, че Киро пак ще рече, че го лъжа. И Фори е същи. eres tú, reina Su cuenta, por favor. Gracias, señor. Що ги носят така сметките? Как? Ами така загънати. Защото сметките не са им загледане. Много ли парите, Жули? Много. Айде ти сега. Нали ти казах? Човек не живее 1000 години. Я. Айде, здраве. ¿La huerta, señor? No. Няма нужда. Muchas gracias. Абе, и той е човек. Нека той изкара някой друг лев.
Не зяпай нагоре, а гледай този площад. Тук е станало сбогуването с интербригадистите. С кои? Чуждите доброволци, дето са се били за републиката. Имало и българи. Знам. Ще искаш стар пом да ти разкаже. Брат му е загинал тук. Grazie, signora. Татко, ела. Искаш ли? Фори ще се пупне. Ама с това Фори, бе. И без това се канах да ти донеса. Всички от кораба си изписаха имената. Васко Фотев, а? Какво? И танцорка ли искаш да си изкараш? Аз не, ама имам една съученичка. Аха. Ами, Фори ще се пукне ли от яд? 100 на 100. Сеньора, дайте уно и от тия. Здравейте, здравейте. Леле, баща ти през целия си живот не е пазарувал толкова. Ага, не съм. Васко ти каже как знам да харча. Ама много пари спотрошихме, а? Абе, карай. Забравихме да вземем само един куфър. Влизай! Здрасти. Здравей. Дребно е. За двамата юнаци само по едно автомобилче съм взел. Адресът е написан. Блазяви, докато се обърнеш и си у дома. Ще ни занесат. Оле! Там. За Жене. Ще се зарадва. И това е за Женя. Ами. Абе, Васко. Ти кога дойде в Испания, кога стана Торедор, бе? Пако Камино Васко Фотев, Пако Алкалде. Боцман Слави Фотев при капитана. Айде, боцман. Повтарям, Айде. Боцман Слави Фотев при капитана. За какво може да го вика? Абе, началническа работа. Вечерята ще бъде на горната палуба. Капитана черпи за рождения си ден. Той мина. Ама сега нали сме на рейд, да можем да се съберем всичките. Айде, обличай се. Абе, за какво може да вика капитан? Ще имаш да вземаш. Нищо не казва. Знаеш, ама не казваш, така ли? Така е. Но се готви за нещо не много приятно. Как беше? Бомба. Какво обедвахте, нема ви тук? Паела. Не знае да правят. Аз да те правя паела, ще видиш какво е паела, ла перелада. Сядай тук до мен. Ела тук, той ще е с мен за да си говорим. Той ще е с мен. Работа имаме да вършим. Хайде. Айде сега. Моля. Слушай, Васко. Утре ще се. Ако видиш майка ми и баща ми да не вземеш да им разказваш разни подробности. Няма. И на Женя няма да казваш. Няма. Кажи им, че малко ме е тъжно за концертите, дето ги правихме вкъщи. Абе, изобщо, Добре. пък, като се върна от пристанището, право в консерваторията. Хайде на масата! Хайде. Давай. Вземем да те скрием ние този път, а? И никакво заминаване. След вечеря ще ти дам едно писмо. Добре. Капитана. Ако направят проверките на време, може да тръгнем рано сутрин. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, момчета. Здравейте. Здравейте. Я да видим сега с какво ще ни нагости бай Георги. Както наредихте, другари капитан. Най-обикновена скромна вечеря. Не от най-скромните, но не си.
Стой до мене, номер. Татко, още ти нещо? Другар Йонтов, бихте ли съгласили вие? Вие? Това си е ваше дело. Другарю капитан, приемете този малък кораб. Екипажът обаче е твърдо решен на 70-тия ви рожден ден да ви подари много по-голям. И както върви, на 100 годишната истински. Благодаря. Тъкмо ще има какво да си гледам вкъщи. Като ми кажат сега, честита ти пенсия, капитане. Още дълго ще ни водите и него, и нас. Няма лесно да се отървете. Дайте. Майка. Другарю капитан, от името на... На кашаварите. Да, на кашаварите, ви честитим рождения ден с тази торта. 6 палубна торта. И ви моля да ми извините, да ми простите за това, че... Без разрешение се вмъкнах на кораба. И си отваряйте очите, друг път да не ви се случи същия номер. Заповядайте. Благодаря. Шегата е шега, но този малък човек, дето донесе тази голяма хубава торта, е изключен до края на годината от всички училища в града. Ама как така, бе? Как така ще го изключат? Без да ни питат нас. Как така? Като са го изключили, що ще бърза да се връща? Край на вахтата! Другари капитан, честит рожден ден. Благодаря ти, да си жив и здрав. На здраве. На здраве. Свършихме с товарите. Славе? Славе, дай по една цигара. Взимайте, бе, Славе черпи. Дай. Татко, ти май съжаляваш. За кое? И за това, че останах. Я седни. Седни малко. Трябва да ти кажа нещо. Аз не съм боцман. Наказаха те заради мен ли? Не. Никога не съм бил боцман. Глупости. Не са глупости. Беше малък, не разбираше. Мислеше, щом съм на корабите, значи съм капитан. Ама и мен, що ми трябваше тогава? Да ти казах, че съм боцман. Ама нали ти? Нали на тебе, капитана?
Нали на тебе капитана каза боцман Слави Фотев при мен? Те всички ми казаха боцман заради тебе. Мислех си да си тук. Кой тогава е боцман? Антон. Чичо Антон? Той. Сега вече знаеш истината. На вахта съм. Чичото и Антон няколко пъти ме смени тия дни. Сега ми е по-леко. Казах ти всичко. Айде. Здраве. Благодарим. Мерси. Как е, боцмане? Заповядай, Славе. Заповядай. Да ти е сладко. Нещо ме боли врата. Славе, си не спи ли, бе? Спи. Добре. Защо не дойде да закусиш? Вземи да. Не съм гладен. Сбъркаме, майорич. Защо? Няма никакво отклонение. Сбъркаме, че се поведаме по акъла на Слави Фотев. С това боцманство. Сега излиза, че сме се подиграли с момчето. Той една лъжа винаги води до друга. Програмата готова ли? Да. Даже Атанасов художествено оформление я е направил. Нека да я донесе. Юнга Васил Фотев веднага на капитанския мостик. Anlaşıldı. Bandırmadan kalkacağını sana çelek mi geldi bandırmadan? Така. Значи при мен е и събота. А за изпълнението ти ще отговаряш. Мисля, че се занимаваме повече, отколкото трябва с това хлапе, другар капитан. Да ви кажа право, аз като бях малък... Той като бил малък. Като че ли сега си много голям.
Не обичам да гледам хора, които се шматкат насам-натам и си губят времето. Ама аз сутринта бях. Сега аз говоря. От утре започваш редовни занятия. Ето ти програмата. И само да разбера, че не се изпълнява както трябва. Да му правиш сметката. Добре. Разбрано се казва. Разбрано, другар капитан. За какво те вика капитан? За програмата. Третия помощник за учебниците. Това какво е? Програма. Васко. Слушай, Васко. След време ще се смееш на къла си. Помисли само, ще видиш, че нищо не е станало кой знае какво. Това отиди и окажи на Фори. Може и пред целия клас. Да видиш тогава какво значи те фана в лъжа. Гледа, какво стачи? За мен? Ага. Почерпката не е задължителна. Благодаря, бай Коля. Другарко Митренска, прощавайте за необмислената постъпка и за безпокойствата. Ще направя всичко възможно да не се срамувате заради мен. Ваш ученик Васил Славов Фото. Тихо, аборигени! Има писмо от вас! Чуйте! Привети от Палма де Майорка! Светът е прекрасен. Мъжно ми е за вас. Васко. Мъжно му е значи. Палма де Майорка, значи. Фори! Палма де Майорка! А ти къде си? На последния чин къде? Абе, аз махте от тук. Те го изключиха, а той е Палма де Майорка. Я си ем капчук. А, то Гено. Здравей, Женя. Привет от Генуа. Мъчно ми е за теб. Моряшки поздрав. Ние се съсипваме от дупкана, той се разхожда, човек. Фори, а ти не вярваш ли, бе? Ако искаш да знаеш и на мене, писа. Можеш ли да четеш? Поздрави от Ливерпул. Васко. Леле, той е бил в Австралия. В Англия, бе, а не. А ти имаш ли? Може и да имам. Може, ама нямаш. Ако имаш и веднага, ще се похвалиш тук на всички. Плюс това, аз Васко винаги съм го уважавал. И той мене. Но не винаги се е личал. Сигурно ще й донесе подаръци. Няма начин да не донесе. То миналия път, когато никъде не ходи, донесе. Та сега ли? Ами като разбере, че е изключен? Ама и ние сме ни баби. Нищо не направихме. Аз каквото можах, направих. Васил, фо! А припев няма ли?
Има. Пивате с биба баба. С какво? С биба баба. Дай да го чуем това биба баба. Браво. Браво. Тази нова ли е? Да. Хайде, ела сега при мене в кабинет. Саме ли с делегация? Междучасието свърши. Останалите в клас. И сега според тебе какво трябва да се направи? Да отмените наказанието и да върнете Васко в клас. Ордени и медали не се ли предвиждат? Не. Слушай, Евгений, нито искаме да спираме стремежите ви към морето, нито искаме да режеме на чайките крилете. А що се отнася до пореда право да върнем 7 Б, Васко Фотев Славов, името се обърна заради рибата. Да. Всяко ненаказано провинение, Евгений, отваря вратите на 10 нови. Ще трябва да го разбереш. Чити. До директора на училище Георги Сава Раковски, Варна. Другари директор, разрешете Васил Славов Фотев да се вини изпит като частен ученик във вашето училище. Екипажа на кораба Царевец поема задължението да го подготви и да му помогне да поправи поведението си. С уважение, капитан Георги Батулев. Това е нещо друго, нали? Да. А сега в клас. И още нещо. Песента е хубава. А чия беше идеята? Да я разучите. На всички? Добре, Евгений. Скоро е празника на патрона на училището. Очаквам от тебе от класа да ни изненадате. А до година Васко може да бъде пак при нас. Кажи, че аз съм те забавил. Ще кажа, другари директор. Хайде. Довиждане, другари директор. Довиждане. Поздрави от Канарските острови. Ти защо четеш писмата й? Защо ги чета, нали? Ето защо. В дългите дни, когато не съм на вахта, често мисля за нашата лодка. Да не се сърдиш, но тогава ми приличаше на малка глезла. Скоро ще се видим отново. Васко. Поздрави от Канарските острови. Ще го удуша като канарче. Не бързай. Здравейте. Що мълчите? О, мамо, много е хубав. Имаш писмо. Къде е? Кой е този? Васко от нашия клас. Дето избяга на кораба на баща си. Ала, Соня, и аз получих. А Мия? От Канарските острови. От Канарските острови.
Момент. Влез. Че кога стана 3? Какво имахме за днес? Географски пояси. Знаеш ли? Знам ги. Виж какво, понеже имам работа, иди при старши помощник, как ти изпита. Разбравам, другаро капитан. Хайде. После ще проверя. Разбрал. А така, Юнга, освояваш моряшката походка. Коя е тя? Разкрачена. Полюшка ли те повече и по сушата така ще вървиш. По това се познават моряците. Как върви учението? Ами... Стар Пома ме похвали. А ако ти се додрайфа, дишай дълбоко. И най-важното, викай си, нищо ми няма. Нищо. Хайде. Другари капитан, сигнал. Умиращ човек на борда на гръцки кораб. Координати. Ние сме най-близко. Трябва. Предай, че ще окажем помощ. Нека доктор Чуклев да се качи при мен на мостика. Как е положението, Чуклев? Разбра ли нещо за... Сигурно е апендицит. Може и перитонит, ако не е нещо друго. По-точна диагноза не съм чул. Тебе ти викат за помощ, а майче ти самия се нуждаеш от помощ. Ще се оправя. Трябва да изведа инструментите. Стар Пом, радара. Дяволско време. Корабът е на 12 кабелта дясно по носа. Машиното. Втори механик Киров слуша. Най-малък напред. Да приготвят лодка номер 2 за спускане.
Лодка номер 2 готова за спускане. Повтарям, лодка номер 2 готова за спускане. Ще приближим на Трикабелта. Да поддържа връзка с гърците. Радиста, поддържи връзка с гърците. Ще изчакаме така, колкото може. Дано Нептун се седи на задника. Прибирай се в каютата. Нищо ми няма. Нищо ти няма. Десет градуса вдясно, Рудо. Разбрано. Така дръж. 10 дясно, така държа. Юнга, още ли искаш да ставаш, мрак? Защото Панчо Владигеров вече не ще. Освен, че повръща и плаче. Защо не се прибереш? Какво ти е? Нищо ми няма. Вече сме на Трикабелта. Ще продължим до 2. Всички свободни от вахта на палубата. Внимание! Свободните от вахта на палубата. Повтарям, свободните от вахта на палубата. Другаро капитан, не смятате ли, че сме много близко при това вълнение? Какво предлагаш, Тарас? Не стоим да се гледаме отдалече с гръцкия кораб, това ли? Теорията е едно, а практиката друга, Тарас. Бягай долу при екипажа. Слушам, другаро капитан. Екипажа на лодката. Още 3. Аз другар. Аз.
разрешете Какво? да поема командването на лодката. Добре, Атанас. Тъкмо ще излезеш от теорията и ще влезеш малко в морето. Бягай. Дръж се. Нищо ми няма. Хайде, прибирай се в каютата. Хайде. В каютата. Иляк. Това? Капитана го даде. Аз му казвам, че нищо ми няма. Той... Какво? Кой той? Капитана. Изгони му палубата. Лапай! Какво баща ми? Дръж се! Дръж се! Ти не ме гледай, че повръща. Иначе нищо ми няма. Какво баща ми? Ами тъкмо да запалят мотора, като удари една вълна, лодката щеше да се залепи като тахтава за борда. Какво е това тахтава? Дървеница. Знам. Какво баща ми? Предай връщането на нашия екипаж след стихване на бурята. Мястото ще отучим допълнително. Аз съм на мостика. Всичко е наред. Разбрах. Нищо не си разбрал. Най-страшното е било после прикачването. Кога ще се върнат? Само не искай да е веднага. Ама Фотефа... Мина ли ти? Мина ми. Празнуваме ли? За какво да празнувам? И аз това питам. На физкултура не си бил. След 15 минути имаш час по математика. Ама нали се връщат? Нали посрещаме? Тия номера ще ги продаваш на сушата. Тук законите са други. Мина ли ти драйфането? Мина, Ама? Ти от сушите си гледат кефа. Ага. Да дойдат тука, да видят какво значи ти се пръсне мозък от учене. Учи. Тия кораби от учени хора се водят. Айде. Пил. Викат ме. Как е, Юнга? Добре, ще трябва да се учи.
Поздравяват ни. Какво, Юнга? Искаш ли да погледнеш? Тягай горе. Разбрано. Калимера. Добър ден. Гεια с. Говорите. Капитан Скрю Сървантидис. Капитан Батурев. Εσείς γλιτώσετε μία ανθρώπινη ζωή, капитане. Вие спасихте един човешки живот, капитан. Това е наш моряшки дълг, капитан. Αυτό είναι δικό μας καθήκον. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Благодаря Жив ви. и здрав. Сърце. Γιατρέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Тате, а къде е Рупча? А? Натам, в тая посока. Само, че сега не се вижда нищо, защото има омара. Юнга, майката обърна целият кораб да те търси. Айде. Какво? Появи се. Видя родна земя и забрави всичко. Ще я пазиш за спомен от майката на кораба. И като документ, че си завършил с отличие трудовото обучение. Благодаря ти. Татко, видях мама. И Иво. Ей, Красимир, плаче. Мама го взема от количката. Сигурно се е напикал. Ей го, Женя. Афори?
Ах, шмекерче такова. Какво си ми донесъл? Какво си ми донесъл? Другаро капитан. Другаро капитан. Благодаря ви за всичко. Благодаря ви за всичко, другаро капитан. Ей, Юнга, а сега изпитите. Избележника при мене. Ако съм на път, да ми се докладва веднага. Хайде. Разбран, другаро капитан. Довиждане, Васко. Довиждане. Пък за морето има време. Довиждане. На добър час. Капитане, това не беше ли малката ти дъщеря? И още е Йонич. И Атанасов. Ах, кълпазанин му с кълпазанин. Васко. Ей, лъвчето. Я, царевец. Ти ли го написа? Чичукиро! Чичукиро! Страшната танцорка в пустиня Тинчето. Guascatores monumento, extraordinaria Corina. Paco Camino. Vasco Фотев. Paco Alcalde. Рицарят на печалния образ Фори. Внимание, танцов глед ще танцуват испанската огнена танцорка в гостина Тинчето и безстрашният торадор Васил Славов Фотев Васко. Ту, Васко е в гостина. Ау, царевец. Откъде го имаш? От кораб. Един от моряците ми го подари. Той ги прави. Кой топъл знае какво значи бачи на български получава тази котия бомбони? Значи никой. В такъв случай котията си остава за Тинчето, а бачи са чисто и просто целувки. От кого са? От Васко. За Тинчето бачи, от Васко значи. Честит рожден ден. Заповядай. Мерси. Заповядай. Казал съм, че е брат на Соня, да знаете.
Как е там? Къде? В Ливърпул, къде? Само Барселона и Генуа съм бил. Тогава защо моята картичка от Ливърпул? Иска да те досам. Беше ме яд на тебе тогава. Картичките ми ги даде Тишо Антон, боцмана на кораба. Какво? Да не искате да ги яде оня, дето е брат на Соня. Така де? Защото и аз малко да се влюбя в това тинче. Даже мисля, имаш такова нещо. Вземайте. Трябва да измислиме нещо. Следващото лято. Ще трябва да измислиме.